Здрасти хора и добре дошли в днешното видео, което някои от вас си пожелаха. В един от лайфовете споменах какво работя и тъй като е професия, която не е навлязла в България и не е особено популярна и в Европа, много от вас им беше интересно да направя видео по темата, да ви покажа къде работя, колко пари изкарвам и така нататък. Така че днешното видео ще бъде, може би, малко по-дълго, за да мога да съм максимално изчерпателна и мисля да го разделя на няколко така етапа, на няколко части. На първо място ще си поговорим за това какво е професията Vision Therapist или преведено на български ще е очен терапевт. Тоест какво правя аз, в какво се състои моята работа и въобще с какво се занимаваме тук в тази стая. Ще ви покажа мястото, на което работя, клиниката, в която работя, от колко време, какъв е бил моя път, за да се развия до тази позиция. Поискахте да ви разкажа повече за това какви обучения съм имала, квалификации, какви са изискванията. Ще си говорим за това колко пари изкарвам, какъв е стандарта на живот малко или много тук в Канада. Това няма да влиза в толкова много детайли, защото си е направо тема за тотално различно видео, така че ако ви е интересно да направя видео България срещу Канада, сравнение на живота, кой колко пари изкарва и какви са ни разходите тук и там, кажете ми в коментарите отдолу, ще се радвам да ви го подготвя. В края на видеото ще включа няколко идеи, ще ви покажа някои различни игри, които правим с повечето от децата, които виждам, за да добиете представа какво представлява терапията. Също така ще ви дам някакви идеи какво да наблюдавате във вашите дечица, ако вие сте родители и имате деца около вас. Какво друго ще искам да ви кажа? Може би ще ви кажа и малко повече за отделните проблеми, свързани с очите ни, каква е разликата между това да отидете на преглед при стандартен очен лекар и това да видите специалист, който да прегледа Visual Efficiency Skills способностите ви. Всичко това, много се извинявам, че на моменти може би думите ще ми идват по-скоро на английски. Ако не ми идват веднага на български, ще ги изписвам тук отдолу. Това не е за да се правя на много важна или каквото и да е. Но както казах, това е професия, която не е навлязла в България, съответно много от термините ги няма. Другото, което е, че аз никога не съм се занимавала в медицинската сфера, когато съм си била в България и много от тези термини аз съм ги научила тук и съм ги научила на английски, затова ми е много трудно да ви дам адекватен превод на български. Аз мога да ви дам някакъв превод, но той ще е тип Google превод. Така че, без да отлагам повече, започваме с днешното видео. Добре, да започнем първо с това как въобще се забавя в тази очна клиника и как въобще стана очен терапевт при положение, че не бях чувала, че има такава професия. Започнах в клиниката през януари 2019 година. Тогава се чудех какво искам да работя. Общо взето бях се решила, че за момента приоритет ми е просто да си намеря работа, която да си знам работното време и да си имам свободно време и в уикенди с Митко. Така че общо взето търсех каквото и да е, просто да знам, че имам определено работно време и парите горе-долу да ме устройват. Бях решила към него момент, че не искам нищо на менеджерска позиция, нищо, което да има допълнителни отговорности, защото бях изтощена да съм на такива позиции, понеже когато съм в такива позиции, аз се оказва, че почвам да работя 24/7. Така че към него момент, имайки предвид, че точно тогава се борех най-много и с тревожността и паникатаките, наистина имах нужда от малко спокойствие и да махна тази тежест от себе си с толкова много отговорности. Така работех към него момент в Starbucks и една от моите колежки ми каза: ти знаеш ли, че в очната клиника, в която е моята докторка, си търсят хора за рецепцията, би ли те интересува? Викам, добре, що пък не, айде ще пробвам. Макар че като цяло аз цял живот съм си мислила, че никога не бих работила в медицинската сфера, понеже съм изключително емоционален човек и не смятах, че психиката ми може да го понесе, да виждам хора, които не се чувстват окей, но си викам, окей, очна клиника, малко или много там спешните случаи не са толкова много, най-вероятно ще е окей за мен.
Така започнах всъщност на рецепцията без грам опит и познания в медицинската сфера, още повече в сферата на очното здраве. Няма да забравя, първите ми седмици бяха много, много притеснени, защото докторите идваха, казват си да слагаш някакви фактури, какви кодове да въвеждаш, какви тестове са правили. Аз нямах си на представа какво означават тези неща. Аз на английски не знаех какво са, на български можех да си ги преведа какво са. Просто беше голяма лудница в началото, но бързо свикнах. То нямаше и как, нали? Общо взето трябваше да ги науча нещата. И така няколко месеца по-късно, когато започвах, ми предложиха стартова заплата $16 на час. Към него момент минималната работна заплата в провинцията, в която ние сме в Канада, в Онтарио, беше, ако не се лъжа, $14 на час. Така че те ми предложиха $16 на час с оговорката, че ако се справям добре в първите 3 месеца, ще ми увеличат заплатата на $18 на час. Понеже $18 беше минимума, за който аз исках да започна някъде работа. Това ми беше заплащането, когато бях менеджер в пекарната преди това, преди да напусна от там, и ме устройваше за момента като заплащане, така че това си търсех като минимум. Затова и се съгласих, понеже знаех, че за 3 месеца мога да се докажа, че заслужавам $18 на час. А така и стана. След 3 месеца ми увеличиха заплатата на $18 на час. Видяха явно някакъв потенциал в мен. Предложиха ми да се обуча и да помагам административно и в отдела с контактните лещи. Казах окей, няма проблем, започнах да се обучавам там. Предимно работа ми беше свързана отново с административна работа, отговаряне на имейли, пускане на поръчки, разговори по телефона с клиенти, но към него момент едно от момичета, което работеше там, напусна, другото заминаваше за Филипините, понеже тя си оттам за един месец, и така се оказа, че аз щях да остана един месец напълно сама и трябваше да движа целият отдел сама. Което означаваше, че много набързо трябваше да науча много различни неща, включително как се слагат контактни лещи, защото аз през живота си винаги съм го избягвала това нещо. Страшно ме беше страх да си бъркам в окото, но искам не искам, научих се, защото едно от задълженията ми, когато останах сама в него дел, беше да уча други хора, които за първи път ще слагат контактни лещи, как да си ги слагат безопасно, как да ги махат безопасно. Fast forward още няколко месеца в историята ми. През това време си разделях времето на половина между контактните лещи и рецепцията. Няколко месеца по-късно ме попитаха дали бих се интересувала да поема позицията на... как да го обясня? Общо взето да взема позицията на координатор на отдела за очна терапия. Казаха, че към момента имат големи цели да развиват самия отдел и са видяли, че имам така способностите да организирам и да правя неща, с които, нали, всичко да върви напред. Естествено, съгласих се, защото въпреки, че беше в друг отдел, работата беше свързана отново предимно с административна дейност, която не ми е никак чужда от много-много години. Винаги съм се занимавала с такъв тип неща, така че по никакъв начин не ме стряскаше. Започнах като координатор. Първия ми месец беше много интересен, защото човека, който преди мен се занимаваше с това нещо, общо взето нямаше никакви системи сложени на място и трябваше всичко да се създаде, да мина няколко години назад, както е създаден самия отдел към клиниката, да видя печалби, загуби, разходи, приходи, всякакви такива неща, и да знам какъв ни е планът тук нататък и какви са ни целите. Така че така започнах аз и реално малко преди да дойде пандемията, ми подхвърлиха тази възможност дали не искам да се обучавам като терапевт. Към него момент вече ми бяха увеличили заплатата на $20 на час и аз казах окей,
звучи интересно, много се притеснявах, защото тук вече ставаше на въпроса реално да работя с пациенти, тяхното здраве да бъде в моите ръце, нещо, което е много извън зоната ми на комфорт и много извън това, което някога съм си представила, че ще правя. Но реших, че любопитно, казаха ми, че няма никакъв проблем, ако реша да започна, да пробвам, да видя, че не е моето, да кажа, че не искам да се занимавам с това. Затова си казах, окей, нямам какво да губя, така или иначе всичкото това обучение на мен ми се даваше напълно безплатно. За да бъдеш очен терапевт не се изисква да си бил в училище, не се изисква да имаш медицинско образование, достатъчно е да имаш подходящото обучение, като това може да са или платени курсове към организация и асоциация, която е на очните терапевти в Канада, или съответно доктора, който ще ти е супервайзър да ти направи такъв тип обучение. При мен беше втория случай, т.е. докторката, с която аз работя, тя извърши цялостното ми обучение от А до Я, от теорията през практиката, изпитваше ме след това другата терапевка, която беше в офиса, по-старши терапевката, нея я следях, примерно шадолвах, как, не знам как да го преведа на български, но общо взето стоях в стаята, когато тя имаше часове с пациенти, за да видя тя как ги обяснява нещата, как се справя в определени ситуации. И след това започна тя да ми дава на нейните пациенти да пробвам аз да им обясня някои неща, да ги направим заедно, за да може да ми каже как се справям, къде какво имам да подобря и така нататък. Пандемията се случи, затвориха ни, ние 4 месеца бяхме затворени, аз се стоях вкъщи, но пък онлайн се чувахме с докторката, за да мога да продължа поне с частта, която може да се свърши онлайн, да продължа да се обучавам. След което, когато се върнахме вече лятото на 2020 година в офиса, си завърших обучението с нея и през 2021, т.е. миналата година, февруари месец, започнах да виждам първите си пациенти официално. В началото ми даваха по-леки случаи на пациенти, докато да се науча всичко как се случва и така нататък. И имах по-малък брой пациенти, постепенно започнахме да ги увеличаваме. След това миналата година аз отсъствах 3 месеца, тъй като се бях прибрала в България. И след като се върнах пък, моята колежка, едната, излезе по майчинство, така че аз трябваше да поема нейните пациенти. Отделно започнах да виждам и свои. Междувременно, освен терапевт, аз си оставам и координатор на отдела, така че съчетавам двете роли. И така, общо взето се стигна до това да съм терапевт. Към днешна дата, преди около месец, ми вдигнаха отново заплатата на $21 на час вече. Като това беше породено от факта, че първо, че другата ми колежка, едната ми е по майчество, другата ми колежка напусна без почти никакво предизвестие, така че аз трябваше да поема пациентите и на двете, плюс останалите пациенти, които аз имах. И отделно съм и координатор на целия отдел и оцениха, нали, работата, която съм свършила и ми увеличиха заплатата. Сега следващата стъпка е, искат да отида на курсове, които са платени курсове, вече за по-напреднали, така по-сложни случаи, които са, за да мога да натрупам още знания и опит. Те ще ми платят курсовете, нямам задължение след това да оставам определен период да работя за тях и така нататък. Разбира се, аз никога не бих си тръгнала просто е така, особено от място, където очевидно ме оценяват страшно много и дават страшно много за моето развитие, но просто го казвам, защото съм сигурна, че ще има такива въпроси. И казаха, че след като завърша този курс, за който те ще платят, съответно ще могат отново да ми увеличат още малко заплатата. Сега всичката тази информация, като чувате за заплати и така нататък, имайте предвид, че е много относителна. Минималната работна заплата в момента в Онтарио, ако не се лъжа, е $15 на час. Вдигнаха, ако не се лъжа, тази година или миналата година, $15 на час. И за една и съща позиция, но в на различни места, може да получавате коренно различна заплата. Например, за рецепционист може да има места, където да ви дават минималната заплата, която е $15 на час. Може да имате и такива, които да ви плащат по $30-35 на час.
Така че това е много относително. Същото аз знам, че за професията, която в момента аз извършвам, може да има клиники, които да ми плащат много повече, отколкото ми плащат в момента тук, но аз съм доволна от мястото и като цяло аз търся много повече неща, освен просто заплащането. Едно от които е това да мога да разполагам с времето си. Тук имам свободата, тъй като аз съм координатора, аз съм човека, който е терапевта, имам свободата аз да определям графика си. Ако им кажа, че искам да работя 3 дни в седмицата, ще работя 3 дни в седмицата. Ако искам да работя 5, ще работя 5. Освен това, са изключително разбрани. Миналото година, когато исках да се прибирам в България, разбира се, аз го съчетах в период, в който е много по-незает в клиниката и знаех, че няма да рефлектира толкова на бизнеса. Те от своя страна много оцениха това, че не си тръгвам в busy season-а. И аз бях готова, че може и да ме освободят, но знаех, че искам да се прибера, почти 3 години се бях прибрала в България. Те ме разбраха и казаха, че мястото и позицията ми ще ме чакат, когато се върна. Така че за мен тези неща са изключително ценни и това да получавам 2-3 долара екстра на час не биха могли да компенсират спокойствието, което имам тук. Така че 12 минути аз ви разказвам само как съм стигнала до тук. Не знам дали това ще е едно видео, хора, или ще го разделя в няколко, но наистина исках да ви кажа всичко, за да може да имате цялата информация максимално подробно. Сега да минем на това какво по дяволите е Vision Therapy и какво аз работя всъщност. Преди да ви разкажа с какво точно аз се занимавам, нека да погледнем на това в какво се състои зрението или елементите на зрението. Ще разгледаме една пирамида, с която винаги се опитвам да обяснявам и на пациенти въобще за какво точно става на въпрос. На първо място, най-долу в пирамидата, стои блокчето, което разглежда eyesight, го наричат на английски, или това е очното ни здраве и диоптера. Това блокче се разглежда, когато отидете на обикновен очен преглед, при стандартен очен лекар. Те ви правят тестове, за да проверят дали всичко е наред с ретината ви, или поне би трябвало да ги правят тези тестове. При нас такива очни прегледи за деца са задължителни веднъж в годината, а за възрастни между 1 и 2 години е хубаво да се правят тези прегледи. Проверявате ли всичко е наред с ретината ви, има ли някакви наченки, знаци за глакома, въобще като цяло очното ви зрение, visual field или така да, как да го преведа на български, имате ли не черни петна, ама има ли места в полезрението ви, които вие не виждате, така да го кажем, как ще го кажа на български? Visual field е на английски, не знам на български както ще се преведе, но общо взето проверяват дали в полезрението ви има бели петна, места, които вие не виждате, не отразявате какво се случва там. Както и разбира се, ви правят стандартния преглед, който ви карат да гледате на една таблица, да им казвате какви букви, цифри виждате, за да определят имате ли нужда от очила или контактни лещи с диоптър съответно. Това е на първо място. От тук нататък вече в нашата клиника, например, и в много от клиниките в Канада, по време на този преглед, особено когато става дума за деца или пациенти, които са пострадали при някакъв инцидент и имат мозъчно сътресение, което е рефлектирало върху това как те виждат и въобще върху зрението им, се правят няколко кратки теста, които да проверят дали има някакви наченки за проблеми с binocular efficiency skills или с умението на очите ни да работят заедно като екип. След това лекаря, въз основа на получените резултати, както и въз основа на отговорите на въпросници, които се правят, препоръчват на родителите. Съответно, ще говоря предимно за деца, защото голяма част от пациентите ми са деца, а случаите, в които виждам хора с мозъчни сътресения, са много специфични, затова в това видео няма да влизам в тях. Ще си говорим предимно за дечицата и стандартните проблеми с binocular efficiency skills.
Така, тези доктори правят вече препоръка това дете да бъде видяно за допълнителен тест, който се прави от специализиран лекар в нашата клиника, докторката с която аз работя, единствената, която специализира в това направление. По време на този тест, за съжаление, този тест не е покрит от здравната каса, както, например, стандартния преглед, който е покрит при нас от здравната каса за деца до 19 годишна възраст. Този специализиран тест не е. Продължителността му е около 1 час. Правят се най-различни тестови игри, за да се определи в кои от 4-те ери детето има проблеми и на какъв етап са тези проблеми. Дали са в начален етап, по-напреднал или изключително сложни ситуации. Binocular Efficiency Skills. Това е как учители, пак казвам, работят заедно и разглеждаме 4 основни ери. Първата ерия е eye teaming, или как учите наистина функционират заедно, могат ли да работят или едното око бива игнорирано от другото и така нататък и така нататък. Следващото е eye tracking, или способността на очите да проследяват. Това е способност, която най-така да ви я определя, бихте го забелязали, когато детето чете. Много често, ако имате детеца, за това ще говоря малко по-нататък също, за какви неща да внимавате и да наблюдавате в децата си, но ако забележите, че детенцето ви, например, прескача ред или му се налага да се върне, да препрочете нещо, прескача някакви думи, когато копира от дъската на тетрадката си също, нали, пропуска някакви думи, това може да е сигнал, че това детенце има проблем с начина, по който очите му функционират заедно, която е свързана с проследяване. Следващото, което разглеждаме, е eye focusing системата, или системата на очите ни и способността на очите ни да сменят фокуса си от близко надалеч. Ето това го показвам, защото така го обяснявам и на родителите. Обикновено държа едни като тежести, такива, които са, за да мога да покажа колко много работа изисква очите ни и очните ни мускули да извършват, за да може правилно да функционира тази система. Да, има някои хора, които страдат от това, че очите им, или този accommodative system, способността да сменяме фокуса от близко надалеч, не функционира правилно, което от своя страна много често може да доведе до главоболие, размазано виждане, неспособност да изчистваме виждането, и понякога, ако ни прегледа доктор, който не е запознат, например, с възможността, че това може да е просто проблем на това как очите функционират заедно, а не толкова проблем с диоптера, може да ни бъде предписан по-висок диоптер от това, от което ние имаме нужда. Това, което ще се случи, е когато ви е предписан по-големия диоптер и проблема всъщност не е в диоптера, а проблема е в тази система, която е accommodative system. Става така, че след известно време, може би месец-два, очите ви свикват с новия диоптер, но те продължават да страдат от това да не могат да фасилитират тази способност да сменят фокус от близко надалеч, и главоболието, всичко се връща отново и ние си мислим, че пак не се е вдигнал диоптера, а това не е така и проблема е много по-различен. Следващото, което е depth perception, или способността ни да разпознаваме дълбочината на предметите, кое къде се намира в пространството, правилно да изчисляваме, и способността да виждаме в 3D света ни. Това вече има също различни етапи на това до каква степен можем да разпознаваме тази дълбочина, но нещо, за да мога да ви дам така пример от ежедневието, както ви дадох за тракинга, че е свързан примерно с четене, при accommodative проблемите, това, което казвам за фокуса, нещо, което е от ежедневието, е, например, когато детето ви е в училище и трябва да погледне към дъската и след това да напише нещо отблизко, пак към дъската и пак в тетрадката и така нататък. Това е една постоянна смяна на фокуса, близко и далеч. За depth perception, нещо, което мога да ви дам като пример, е когато
спираме. Това е едно от най-важните ни способности, да имаме добро познание за това къде нещата са в пространството, за да сме добри шофьори. И още повече, когато паркираме, много често, ако страдаме от някакъв дефицит в тази си способност, ще ни е много трудно, например, паркирането, защото трудно можем да преценим колко сме надалеко от някъде, къде трябва да завъртим, наляво, надясно и така нататък. Така че това е пример, който мога да ви дам. След като сме обсъдили вече Binocular Efficiency Skills, какво те представляват, най-горе в пирамидата съм сложила Visual Information Processing Skills. Това е всъщност как преработваме това, което виждаме. Тоест, когато очите ни видят нещо, както бива преработено от нас и как бива възприемано от мозъка ни. То много е специфично и наистина не знам как да го обясня на български, но нека за целта на упростяването, така да се каже, да кажем, че това разглежда как работи връзката между очите и мозъка ви. Неща, които се разглеждат тук, те пак са страшно много и мога да влизам в много големи подробности за всяко едно от тях, но пример за неща, които влизат тук, е способността ни да използваме визуална памет или фотографска памет, т.е. можем да погледнем нещо и след това да го пресъздадем, способността ни за sequential memory или това да запомняме неща в определена последователност. Например, ако са ни написани A, B, Z, D, можем ли да запомним в каква последователност сме ги видяли написани и да ги пресъздадем. Способността ни да виждаме незавършена картинка и да я визуализираме, да си я представим как би била завършена. Способността ни да, когато видим една фигура по един начин и след това, например, някой е създал същата, но примерно е завъртял наляво или надясно, на някъде е завъртяна или е скрита в някаква друга картинка, ние можем ли да я разпознаем? Тоест, наясно ли сме, че ако този триъгълник тук е така, а тук е така, това е един и същ триъгълник и така нататък. Да, това са основните неща, които се разглеждат в тези етапи. Сега ще минем към следващата тема.